Здравейте, друзья! Хайде да разчетем графиката. Това е една монета, при която вчера аз влязох в сделка. Ето на това ниво, дясно на екрана гледате. Ето тук влязох в сделка. А сега хайде да видим какво се вижда на тази графика. Значи ние тук какво виждаме? Връщаме се в лявата част на графиката. Тук виждаме един нисходящ тренд. Ето го тренда. Какво ще рече това, че тук имаме всеки следващ връх става по-нисък от предходния си връх и тук виждаме, че дъната започват да стават по-ниски от предходните си дъна и накрая тук се образува едно дъно. След като монетата направи това дъно, тя се опитва да пробие тази жълтата линия тук, пробива я, връща се да я ретества, но от тук нататък монетата прави една фигура, която подсказва, че пазарът иска да тества ето тези нива. Пазарът иска да провери дали цената в тези нива е достатъчно справедлива. Ако се окаже, че цената не е достатъчно справедлива, тогава тя ще падне под това ниво, докато стигне следващото ниво отдолу. Ако пък се окаже, че тук цената е справедлива, има достатъчно интерес към нея, тогава цената ще се качи нагоре. И така, какво друго виждаме на графиката? Да, виждаме един нисходящ тренд и едно дъно. Абсолютно същото нещо го видяхме, между другото, и на предишното видео при монетата Кава. Отново там цената падна, направи своето дъно тук, но при монетата Кава графиката се развива в посока, при която всеки следващ връх беше по-висок от предходния си връх и всяко следващо дъно беше по-високо от предходното си дъно. Само че при монетата, която сега наблюдаваме, след като направи своето дъно, тя се развива в една посока, при която върховете са на нивото на предходните си върхове и дъната са на нивото на предходните си дъна. А сега, видели сме, че монетата е направила дъно, след това е направила един връх, след това е направила второ дъно, което е било по-високо от предходното дъно. И от тук нататък вече си представете, че ние нататък не виждаме графиката и не знаем какво ще се случи. Дали ще се разгърне конфигурация, при която всеки следващ връх ще бъде по-висок от предходния, или ще се разгърне такава конфигурация, ние не знаем. Затова седим и наблюдаваме пазара. Какво ще рече това? Това ще рече, че ако работите на 6-часова графика, на всеки 6 часа влизате и наблюдавате какво се случва на пазара. Стигнали сме до това ниво и не виждаме от тук нататък какво ще се случи. Седим и наблюдаваме. Виждаме, че второто дъно е по-високо от предходното. След това монетата се качва, прави втори връх, който пък е на нивото на предходния си връх. След това монетата прави едно второ дъно, което пък е на нивото на предходното си дъно. Стигнали сме до тук, видели сме два върха, които са на едно и също ниво и две дъна, които са на едно и също ниво. И след като сме видели такава ситуация, при която два върха и две дъна са на едно и също ниво, от тук нататък вероятността да се разгърне ето тази фигура е много по-слаба, отколкото вероятността да се върне, да се получи ето тази фигура. Затова ние очакваме с по-голяма вероятност да се случи ето това нещо и продължаваме да наблюдаваме пазара.
Тук се образува трети връх, трето дъно, което е на нивото на предходното, четвърти връх на нивото на предходните върхове и четвърто дъно, което е на нивото на предходните дъна. И практически ето тук се образува една зона на съпротивление, а тук се образува едно ниво на подкрепа. Сега сякаш е по-добре малко да увелича графиката. Така. Видели сме, че тук имаме зона на съпротивление. Съпротивление в превод означава, че тук имаме продавачи, които натискат цената надолу. И също така сме видели, че тук имаме зона на подкрепа. Подкрепа, това означава, че тук имаме купувачи, които пък натискат цената нагоре. И всеки път, когато цената отскочи до горната линия, продавачите казват, тази цена за нас е добре, ние тук смятаме да продаваме. И всеки път, когато цената отскочи, те започват да продават. Купувачите пък казват, тази цена тук за нас е добре, и всеки път, когато цената падне тук, те започват да изкупуват монетата. И практически се получава една борба между продавачите и купувачите. Как обаче ще свърши тази борба? Как да разберем предварително? Ще разширя малко. Така, тук беше нашето съпротивление, а тук беше нашата подкрепа. А тук беше нашето дъно. След като монетата е направила своето дъно, вижте сега какво се е случило. Монетата се е изтласкала нагоре, среща продавачи, които се опитват да натиснат цената надолу. Почти не успяват. Качва се нагоре. Отново имаме продавачи, отново натискат цената. Тук имаме трети път продавачи, натискат цената, четвърти път продавачи. И чак на четвъртия път, т.е. с много голям зор, те успяват да свалят цената надолу. Тук обаче купувачите много бързо се съвземат и изтласкват бързо цената нагоре. Тук имаме отново един опит да се свали, втори опит да се свали, трети опит да се свали и едва на четвъртия път, т.е. отново с много голямо затруднение, те успяват да съборят цената в линията на купувачите. Купувачите отново съвсем бързо се съвземат, изтласкват цената. Тук се прави един опит, два опита. Този път са направили два опита, което значи, че срутването ще бъде малко по-интензивно. Свалят цената, пробиват тяхната зона на защита и въпреки, че са я пробили, купувачите много бързо се съвземат и отново изтласкват цената нагоре. И тук имаме по-интензивно. Значи тук изтласкването е било толкова силно, пък че е пробило зоната на съпротивление и се качило над нея. Тук обаче продавачите много бързо се съвземат, събарят цената отново надолу, минават защитната линия, купувачите отново се възстановяват и започва цената лекичко да се покачва, като после виждаме второ дъно, което е по-високо от предходното, трето дъно, което е по-високо от предходното. Тук купувачите пробиват защитната линия на продавачите, тестват я, тук се появяват продавачите, не успяват да свалят цената, тестват синята линия и от тук нататък цената пробива и някъде ето тук влизаме в сделка.
И така, след като аз съм видяла, че купувачите много по-бързо се възстановяват от продавачите, аз съм преценила, че тази зона е по-силна. Докато има трейдери, които мислят, че след като тази стена горе не е успяла да бъде пробита толкова много пъти, те пък смятат, че тази стена е по-силна. Да, има логика в това, но според мен това е грешна логика. Според мен правилната логика е, че по-силната стена е на тези, които се възстановяват по-бързо. В случая по-бързо се възстановяват купувачите и затова аз съм решила, че тяхната линия на подкрепа е много по-силна и има вероятност цената да се качи. И след като съм взела решение, че тяхната линия е по-силна, наблюдавала съм я тая битка и от тук нататък вече от тази зона започвам по-често да влизам на пазара и виждам дъно, второ дъно по-високо, трето дъно по-високо и търся позиция за вход. Позиция за вход, която е над линията на съпротивление. Тук имахме съпротивление. Значи цената пробива, тества линията на съпротивление и едва след като я тества, аз влизам в сделка. Сега да се върнем накратко на предишната монета кава, която разглеждахме. Какво бяхме видяли на тази монета? Казахме, че тук няма да влизаме в сделка. Защо? Защото видяхме, че всяко следващо дъно е по-ниско от предходното си дъно. И ето тук направихме видеото. И предположихме, че след като всяко следващо дъно е по-ниско от предходното, предположихме, че следващото дъно, ето го сега, следващото дъно е по-ниско пък също от предходното си дъно и затова не влязохме в сделка. Сега тук също така ние имахме една линия. Ето вижте, в момента цената опитва да тества тая линия, но няма да се качи. Ще ви обясня защо. Ние имахме една линия, всеки път, когато монетата правеше дъно и отиваше да тестваше линията, дали ще успее да я пробие. Трети път не успя да я пробие, пада, прави дъно, което е по-ниско от предходното дъно, опитва отново да тества жълтата линия, не успява да я пробие, пада още по-ниско, защото тази стена тук е много силна. И от тук нататък тя вече дори не се опита да стигне до жълтата линия и директно си падна под предходното си ниво. Едвам тук натрупа монетата някакъв бензин и сега опитва да я пробие. Дали ще успее да я пробие? Не, друзья, няма да я пробие, поради простата причина, че бензинът ето тук е твърде слаб. Той е достатъчен само до толкова, доколкото да стигне до ето тази зона. Тук бензинът е твърде слаб и няма да успеем да пробием стената, поне от моя гледна точка. Кога аз ще вляза в сделка? Аз трябва да видя няколко неща, че цената пробива тази линия, закрепва се над нея и от тук нататък ще наблюдавам каква конфигурация ще направи. Трябва да имам второ дъно, което е по-високо от това дъно, закрепване на тази линия и от тук нататък ще наблюдавам дали монетата ще прави тази конфигурация или пък ще прави тази конфигурация, аз не знам. Така че все още съм пас на тази монета. Толкова от мен. Искам да ви кажа, че трейдингът не е хазарт. Напротив, тук хазартното мислене ще ви изиграе много лоша шега. Тук няма хазартно мислене, няма емоции, няма импулсивни решения. Тук просто трябва да се следи графиката и
мъничко и да се мисли. Толкова от мен. Айде, чао за сега!